Изпратените експерти на РИОСВ Русе и регионална лаборатория към Изпълнителна агенция по околната среда са измерили стойностите на замърсяване на въздуха в Русе. Според подадените сигнали на граждани на горещата телефонна линия и централата на екоинспекцията, най-осезаема е била миризмата в кварталите Възраждане, Западна промишлена зона и централната част на града. Усещали ли сте някакви странни миризми тази сутрин навън? Не само тази сутрин. Почти през 2-3 вечери от някъде се носят миризми. И аз се чудя нашия РИОС какво прави, защо не вземе мерки. Тук всички сме съсъсно с респираторно заболяване. Всички не можем да дишаме този въздух вече тук. Относно предполагаемия източник на тези неприятни миризми, срещнахме разнопосочни отговори. Може би казва, че от болницата горяли нещо, там комин има, някакви остатъчни материали. Тук имало някакви частни в гаражите на университета производства, не мога да кажа. Мончо Пеп. Румънските предприятия. Определено, когато е вятър, облачно идва от Румъния, хлор се усеща много често. В този час вече не се усещат остри неприятни миризми, но русенци със сигурност ще продължат да подават сигнали до РИОСВ Русе при всеки следващ случай на замърсяване.